Това са късните новини. Добър вечер. След репортаж на По света и у нас, здравният министър поиска оставката на шефа на 4-та градска болница в София. Снощи ви показахме как линейка с пациент с коронавирус чака 2 часа пред болницата, за да бъде приет. Младият лекар от спешна помощ не се отказва да настоява и успява да настани пациента там. Репортажът предизвика бурна реакция в социалните мрежи и прозвуча като предупреждение за състоянието на системата. И още един показателен случай. 33-годишен мъж с коронавирус на домашно лечение починал снощи в София в къщи, докато чака линейка с часове. Тук спешна помощ не успя да помогне на време. Снощи в По света и у нас ви показахме потресаващата история за пациент, който чака повече от 2 часа в линейка на спешна помощ, за да бъде прият в болница. По принцип може да имаш дефицит на легла, може да имаш дефицит и на кадри. Най-важното е, че има дефицит на система. След разговор първо с дежурния лекар и после с началника на отделението по анестезиология и реанимация по телефона, на пациента е отказана хоспитализация заради липсващи документи и недостатъчна симптоматика. След настояването на младия лекар от спешна помощ, дежурният в болницата променя решението си. Аз на своя глава решавам да вземем болния тук. 40 и колко години работя, не съм съгласна да върна болен. Добре, бих ви стиснал ръката, но ми е мръсно. Аз съм пироговска докторка. Добре. И скоро работя в тая болница. Айде, сега ще си напиша фиша и ще свалиме пациента. В крайна сметка ще те приемат. Айде, бе. А добре, де, що си тук в България? Днеска е последният ми работен ден. От другия месец съм на работа в Штутгарт. Днес във Фейсбук здравният министър признава, че няколко пъти е изгледал репортажа ни. Настоява столичният кмет Йорданка Фандъкова да поиска оставката на директора на 4-та градска. Професор Ангелов заявява, че за организацията е отговорен менеджерът на лечебното заведение. А за отказващите да открият легла, той вкарва законов текст в парламента, на чието основание такива болници няма да работят със здравната каса. Министърът отново напомня, че тест за коронавирусна инфекция не може да е условие за хоспитализация. По думите на професор Ангелов, все още има менеджери, които упорито отказват да откриват легла, за да пазят чисти болници. Здравният министър е категоричен, че това няма да стане. Кметът на София Йорданка Фандъкова заяви, че е поискал обяснение от директора на болницата доктор Аркадий Иванов и настоява агенция Медицински одит да извърши проверка. Излъченият по националната телевизия репортаж показва проблем, който системата трябва да реши, заявява Фандъкова. Часове след този случай, екипите на спешна помощ не успяха да помогнат на друг пациент. Малко след 18:30 с нощи получават сигнал за 33-годишен мъж с потвърден коронавирус, който е на домашно лечение. Пациентът е с влошено общо състояние. В този момент няма свободни екипи. Първият възможен пристигнал на място след повече от 3 часа и половина. Малко преди 22:30 дежурният лекар само констатира смъртта на 33-годишния мъж. Колегите ми коментират, че сме в условия на война. Те полагат огромни усилия, дават всичко от себе си. В времето, в което трябва да почиват, те идват и работят. Цялата служба прави всичко възможно и дава всичко от себе си. Възможностите и капацитетът е толкова. Здравното министерство проверява случая, а спешните медици са на прага на изтощението, изнемогват да откликнат на стотиците сигнали, някои от които и фалшиви. И призоваха за пореден път за повече отговорност и дисциплина в обществото. Казват, че колективната безотговорност ще я платим индивидуално, а най-страшно за тях е, когато има загубен човешки живот. Те страдат мълчаливо, а в очите им се чете, имам усещането цялата болка на земята. Не го причинявайте на лекарите. Те изнемогват и издъхват. Те също имат деца, те също имат семейства, те също имат родители. И това не трябва да се случва повече. Просто спрете с тази безотговорност. Спешните лекари напомнят, че ако не станем по-дисциплинирани, е въпрос на време здравната система да колабира.
И днес рекордно високи стойности на заразени с COVID в страната 2891 при направени 12634 теста. Така процентът положителни проби от изследваните е 22,9. От тази нощ влиза в сила вечерния час за кафенета, ресторанти и питейни заведения в София. От утре те ще могат да работят само до 23:30 часа вечер. Великобритания и Австрия затягат мерките и преминават към блокади. И в двете страни ограниченията са по-леки от пролетните. За Великобритания новите мерки започват от четвъртък и са до 2 декември. Всички заведения и магазини затварят, освен за продукти от първа необходимост. Училищата и университетите остават отворени. На работниците в принудителен отпуск ще им бъдат изплатени 80% от заплатите. От полунощ във вторник до края на ноември Австрия ще бъде под блокада. Ще действа и вечерен час от 20 до 6 сутринта. 115-та вечер на правителствено недоволство премина под знака на Хелоуин. Камион, натоварен с тикви, беше стоварен на площад Независимост. Отровното трио призова протестиращите да проявят творчество, да издълбаят в тиквите свое послание. По същото време майките от системата Ни убива подкрепиха пред сградата на бившия партиен дом тикви с снимките на всички депутати, подкрепили предложението на ГЕРБ за иницииране на промяна в Конституцията. Малко след 20:30 протестиращите се отправиха на шествие по Цар Освободител, което завърши на Орлов мост. След екшен преследване, полицията в Добрич арестува тунизийски гражданин, издирван от Франция за тежко престъпление. Той е преминал незаконно границата при пункт Кардам и е бил подгонен. Все още няма данни да е свързан с нападенията във Франция от последните дни, но службите го проверяват за връзка с терористични организации. На граничния контролно-пропускателен пункт Кардам, при влизането си от Румъния, чужденецът не е спрял за проверка и е счупил бариерата. След гонка с полицията и зрелищна катастрофа на едно от най-оживените кръстовища в Добрич, той е арестуван. Очаква се европейската заповед за задържането му от френските власти, която трябва да изясни за какво престъпление се издирва. На този етап по делото има данни, че се издирва за тежко престъпление. Международно издирване е предприето от страна на Франция. Както и, но казвам само данни, но не още доказателства, че международния паспорт, с който разполага, или паспорта на тунизийски гражданин, не е истински документ. Проверява се още дали регистрационните табели на автомобила, с който тунизиецът е влязал на територията на България, са подменени. Съмненията, че задържаният е свързан с атентата в Ница, за сега се отхвърлят. Няма такива данни. Във връзка сме с органите на ДАНС. Не се потвърждава такава информация към момента. Прокуратурата му е повдигнала обвинение за незаконно влизане на наша територия и хулиганство. Ще му бъде поискана постоянна мярка задържане под стража. След няколко часа издирване, полицията в Лион залови нападателя, който простреля следобед православен свещеник. Атаката е станала пред гръцката църква. Свещеникът бил прострелян два пъти, докато заключвал храма. Състоянието му е тежко. Все още не са ясни мотивите на нападателя. Стрелбата става 3 дни след атаката в катедралата в Ница, при която бяха убити 3 души. На 90 години почина сър Шон Конъри. Легендарният актьор, който се превърна в символ на агент 007, си отиде от този свят с милиони почитатели, но им завеща блестящи изпълнения в над 90 филма. Така емисията ни завършва. Спокойна вечер!